Здравейте, приятели! Днес ще разгледаме темата Black Metal китари. Какво ни трябва за тях? Днескашния урок ще го разделя на няколко части. Първата част е избор на китара, избор на струни, избор на перце, избор на тунинг или настройка на китарата, китарни умения и практика. Мога ли да ползвам програма вместо нормална китара? Какво е тремоло пикинг? Свирене с метроном и защо? Създаване на ритъм и мелодия? Реален усилвател или избор на VST плагин? С кабинет или без кабинет и каква е разликата? Избор на USB саундкарта, защо ни е нужна? И последната точка, бъдете креативни, тествайте и пробвайте. Добре, нека да започнем с първата точка, избор на китара. Така. Дали, това е снимка на моята китара, но всяка една китара, нали, става за black metal, не е задължително да е точно тази или точно тази форма. Друго, което искам да, нали, да покажа. Да, както виждам и тук, не е като обикновените, тук е с три болта. Трите болта означават, че заключват струните, да не са, в смисъл китарата, да не се разстройва, примерно ако е настроена на стандартна настройка. И не е задължително китарата да е скъпа. Става всяка китара. Така. Следващата точка, избор на струни. Така. Нека да разгледаме опаковката, например, на тези струни. Да видим какво пише отпред и какво ще ни каже това. Сега гледаме. Марката е Ernie Ball. Regular. Първата е 10. Последната е 46. За black metal ни трябват малко по-тънки струни. Например, да почва от 9 до 42. Не е задължително да е толкова дебели. Така. Това са другите. Но ето ги, както казах. От 0,9 до 42, аз в момента моята китара е с такива струни на тази марка, Daddario, 0,9 до 42, перфектни са за black metal. Така, следващата точка е избор на перце. Аз имам тук едно пакетче, пълно с перца, нали, купувал съм си го специално. И нека да разгледаме, да видим някой от тях. Например, кой размер ще ни свърши работа. Дали, всяко едно, както се вижда на камерата, има размер. Има размер. Примерно това е 1.20. Другото е 1.50. И пак. 1.20, нали, само че различни цветове. Искам да видя някое по-тънко, като например това 0.81. За black metal ни трябват плътни перца, например 1.20 или 1.50. В смисъл, каква е разликата?
по-дебелото перце, когато свири, има по-голяма атака върху струните. Нали, по-голям, по-силен удар. По-масиви. И оттам се получава по-голяма атака на струните. Нали, както казах, или 1.20, или 1.50. Не, че по-тънки не стават, но поне аз не ги използвам. Така. Това е за темата избор на перце. След това, сега ще потърсим една програма. Perfect. Така. Това е програмата. Нали, следващата точка. Избор на тунинг или настройка на китарата. Така. Нали, ако не можете сами да се настроявате, аз съм свалил тук една програма. Избираме от тук, нали, какво ни е. Примерно инструмент, има китара, има мандолина, виола, виолина, чело, банджо, такива истории, нали, струни, всякакви струни инструменти. Избираме китара, избираме от тук от тунинг, избираме стандарт. Не е дроп D, дроп C, тунинг. Това не е димек, както ни е показано. Нали, колкото е по-бялата черта, това означава, че това е примерно 6-та струна. Нали, избираме 6-та струна, когато я ударим и когато червената черта дойде до зелената, нали, горе от ключа, нали, ако трябва да затегнем, когато червената черта дойде където е зелената и тая струна е готова. След това се прави същото на 5-та струна, четвърта, трета и така до първо. Така. Китарни умения и практика. Китарните умения и практика се добиват с времето. Нали, не може за един смисъл сега, ако че първо сега почнем да свирим на китара и няма да изкараме кой знае какво. Кой знае, няма да имаме кой знае какви умения. Иска се време, иска се практика, да се свири, да се практикува. И след това вече, нали, свиренето, нали, това представлява, нали, да тренираме, нали, за самите акорди, за самите рифови, да че ги свирим. Затова тази точка иска сериозна практика и уменията, нали, ще ги добием с времето. Така, мога ли да използвам програма вместо нормална китара? Нали, говоря за VST плъгин. Мога ли да използвам програма вместо нормална китара? Така, ще ви кажа от мой личен опит. Когато китарата ми беше в България и аз бях тук в Англия,
И свалих програма, която е, в смисъл, програмата представлява електрическа китара, нали, да мога да продуцирам, нали, да правя музика. Но смисъл такъв, много трудно ми се видя всички тези там, защото тя е в MIDI и се конструира самия ритъм, точки се слагат, разстоянията между точките също имат голямо значение. И затова ми се видя на мен много сложно и просто моите хора от България ми изпратиха моята китара, за да мога нормално да си записвам моите песни, а не да сядам и ти първа да разгадавам с програмата какво става и какво не става. Затова за мен използването на програма вместо нормална китара за мен е твърдо не. Твърдо не. Защото това, което мога да изсвира на китара, с програмата не мога. То е ясно. Така. Следваща точка. Какво е тремоло пикинг? Това е основата на китарния black metal sound. Какво означава тремоло пикинг? Примерно, нека да вземем, нали, перце. Това перце е 1.20. За целта днес ще използвам и моята китара, нали, да покажа какво е тремоло пикинг. Когато свирим надолу, примерно, това е, нали, обикновено свирене. Но когато е тремоло, когато удрям и струната надолу, в същото време удрям и струната нагоре. И се получава нещо от този сорт. Разбирате? В смисъл, един път удрям отгоре надолу, другия вече когато, нали, такова, и удрям е отдолу нагоре. И когато примерно взем да свирим бързо, например нещо от сорта, и вече не се получава black metal sound. Това е тремоло пикинг. Видовите тремоло пикинг, моя стил, в моите песни аз използвам тремоло пикинг на два пръста. Някой път, нали, включвам и трети, но това е много рядко. Например, ще ви дам един пример. Песента на Наргород, Seven Tears Fall on the River. Китаристите са изсвирили на два пръста. За това, че просто ви давам пример, да добиете представа. Така. Следващата точка. Свирене с метроном и защо? Свиренето с метроном просто ни прави ритъма, примерно ни дава един так, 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 цък, так, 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 цък. Смисъл такъв, когато записваме, примерно black metal китара, когато записваме, и просто самия ритъм трябва да го водим по самия метроном. Например, примерно с устата ще имитирам самия метроном и ще свира примерно по самия метроном. Нека да видим, например. Примерно тън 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 тън. Смисъл, надявам се, че ме разбрахте за какво става въпрос. Нека да видим пак. Так, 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 цък, так, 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 цък. В смисъл, това е просто като импровизация, да ви покажа, нали, за какво става въпрос. Повечето програми, които са прави музика с тях, имат вътре вграден метроном, но ако искате да практикувате, нали,
отделно от самата програма. Хубаво е да си купите, има метрономи. Та това е за самото свирене с метроном. Хубаво е да се свири с метроном. Аз, реално погледнато, някой път не го ползвам. Примерно когато... Но някой път го ползвам, нали, зависи от случая. Следваща точка. Създаване на ритъм и мелодия. Създаването на ритъм и мелодия. Значи, примерно е следния. Примерно аз съм измислил примерно един ритъм. И примерно ритъма представлява, нали, следното. Първо, нали, така ще го изсвира, без усилатели, без нищо. После в програмата, дето аз работя с нея, вътре им зареден усилател, там ще видим как звучи същия ритъм, само че с усилател. Нали, ритъма е следния. Когато вече, нали, свирим това, което показах, хубаво е да се върнем от началото там, къде сме почнали. Примерно от тук, нали, почнахме от тук. Ето как показах, нали, това е единия пръст е на трета струна между първи и втори прак, а другия пръст е на четвърта струна между трети и четвърти прак. Демек между двата пръста оставам едно квадратче, нали, от китарата свободно. И са по примерно, както казах. И сега вече трябва да се върнем, нали, от началото, където почнахме. Нека да видим със самата програма за какво става въпрос. Както казах, нека да видим това, което го изсвири, нашата мелодия, която съм измислил. Тук трябва да се върнем, нали, от начало пак, къде сме почнали. Нали, ако примерно същия ритъм, примерно сега ще го покажа по-бавно, самия ритъм. Ритъмът е следния. Пак се връщаме, нали, от там, където сме започнали. Сега нека да ви покажа и друга мелодия.
Много по-различна. Както виждате, всичко го правя на два пръста. Така. Това е... Само че тук сега в случая ще използвам... Първо ще използвам само една струна с един пръст. Е, това ще, нали, ще включа и друг и така. В смисъл... Именно когато сменя практически единия пръст, го пускам и нали, слагам другия. Нека да видим какво ще се получи. Мелодията е следната. Нека да го видим сега, нали, в стримово пикинг. Сорта. И както казах. Ето, нали пак да го видим. Всичко иска практика, нали, да примерно, за да примерно да кажа, да може примерно да свирите примерно като нещо от сорта като мен. Аз не казвам, че съм добър, китарата се учи цял живот, но това, което ми трябва, съм го научил. И нека да видим и друг, примерно, както казах, че примерно това е моя риф, примерно майн риф, примерно майн риф е следния. И сега от тука ще вкарам допълнение към самата мелодия. Допълнението е това. И самата мелодия на самата китара, самия риф, нали, не трябва да е много дълъг, някакъв 50 секунди или една минута. Така. Трябва да не е, смисъл да не е кратък, примерно 20 или 30 секунди, да не е от 4 тона. Нека да видим пак. Рано погледнато всичко се повтаря. Дали, към този ритъм, примерно, може да добавим и примерно нали, този ритъм, примерно свири, барабаните, примерно блъскат, вокала пей, и примерно за накрая, примерно между, примерно казвам, средата на песента,
Так, барабаниста удря чинел, вокала мъква и примерно само примерно китарата в единия канал се чува, но нещо от сорта. Тук барабаниста са подготвя. Удря чинели, топани и, например, удря каса с чинел и нали смисъл след като ги удари, вече почва. Това е, нали, тази мелодия само в единия канал, при нуля вели пръсния. Вече след това може да се включат и аса, нали, пълния ритъм на барабаните с другата китара в другия канал и примерно вокалите. Примерно барабаните свират и примерно китариста свири примерно в единия канал, примерно лявия, примерно ще направи импровизация. Искам вашите души! В ада! Искам вашите души! И нещо от сорта. И ви казвам, че финалният микс на трака ще бъде пократителя. Друго по-мое да разгледаме. Например, отворен акорд, примерно когато свърша примерно песента, може да използвам примерно отворен акорд, отворен акорд е нещо от сорта. Четвърта струна не е напълно отворена, нали, няма. Нали, напълно е отворена, само на трета струна, между първи и втори прак, отискаме с пръста, да видим сега, отворения акорд, това е отворен акорд. И вече тук, пак пълно се връщаме на предното, къде сме почнали, но това е, нали, почнахме от между първи и втори прак. Ставаме четвърта струна отворена, прехвърляме се между трети и четвърти прак. И тук вече пак се връщаме между първи и втори прак. И тук, нали, може да вкараме някакво примерно допълнение. И пак примерно почваме от начало. Нали, нещо от сорта, просто показвам, нали. Така, създаване на ритъм и мелодия. Смятам, че още малко може да наблегнем на тази тема. Също и друг начин, примерно ако едната китара приносири нещо от сорта. Примерно, след като запишем примерно този ритъм, може да, нали, трябва да, нали, да напаснем примерно едното свирене с другото свирене, нали, така горе-долу да си, нали, да се пасват, да не става каша и може да изсилим нещо от сорта. Нали, първата китара, която е основния риф, поне аз не слагам реверб, защото с реверб става на каша.
Но на втория може да сложим реверб, за да украси звука и примерно втората мелодия да е нещо от сорта. Нали, просто давам идея, много нещо от сорта и нали всичко събрано заедно с барабаните и вокалите става страшно. Става супер брутално. Така. Да преминем на следващата точка. Реален усилвател или избор на VST плагин. Какво представлява плагина? Плагина е програма, която, примерно тази програма, която правя музиката с нея, тя също работи с плагини. Или, плагина какво е? Плагина е един вид като програма, която се зарежда или, от програмата, от опциите. Отиваме на Advanced, отиваме на и тука трябва да е на Locations, отиваме на най-последното, където е VST Plugins. Или от тука трябва да добавим къде е нашия плагин сложен. Или повечето плагини се инсталират или в C Program Files, или наклонена VST Plugins, или C Program Files, примерно 30, нали, това е за 64 бита, другото е за 32, 86, VST Plugin пак. Давам и там, но има един проблем. Ако програмата, в която правим музика, е 64 бита и се опитаме да заредим 32 битова архитектура на даден плагин, просто няма да стане. Самата програма, която прави музиката, просто няма да я види и ще я пропусне. Така. Аз съм свалил няколко програми. Свалил съм няколко снимки, нали, на реален усилвател и програми. И просто да фърлим един поглед отблизо. Така. Така. Това е, нека да видим първо реалния усилвател. Нека да видим реалния усилвател. Това е на NGL и там как се чете, и съм експерт. И нека да му видим настройките на усилвател, какво има. Първият кноп, първият потенциометър е Gain, Bass, Middle, Treble, Crunch, Volume, Lead, Volume и Volume. Така, първо, как може да свирим Black Metal с този усилвател, да включим си китарата, където е input. Бас, потенциометъра за бас, някъде около, примерно от сорта, 9 часа, 9 или 10 часа, нали, по часовника да го завъртим. Middle, нали, средни частоти, нали, горе до около 12 часа, както е показано. И Treble, не мег високи, поне 3 часа. 2 или 3 часа, нали, по часовника. И гейна, примерно, може да започнем първо с наполовина, нали, самия гейн. Ако трябва, нали, ще го
нали, ще увеличим ген, ако трябва до края. Обаче ако усетим, че самия, самия риф дори и на стримало пикинг не е нашия тон, не е нашия black metal тон, трябва преди, нали, преди входа на китара, на примерно да кажем на това кубе, трябва да вържим примерно външен педал, примерно дисторжен. Аз имам тук един. Прошаса бе, малко, но мога да ви кажа, че аз съм много доволен от този педал. Boss Metal Zone. Boss Metal Zone MT2. Рано погледнато първия албум на Атранио, 2011-та, го записах само с този педал. Нали, китарата влиза, нали, от единия край, от другия край излиза и влиза директно в компютъра. И директен запис, без никаква, нали, емулация на кабинет или нещо от сорта. Така. Нека да разгледаме сега и програма. Нека да разгледаме и програма. Какво стана се? Така, нека да раз... Нали, това е програмата BIAS Grind BIAS FX2, нали, 2. Нали, това също става, също може да се направи с тая, нали, програма. Нали, това е просто снимка. Нали, VST плъгин за, нали, усилвател с ефекти вътре, с кабинет, и който може да го настроим по същия начин. Пак бас, нали, около 9 часа, нали, мидля, нали, на 12 часа и 3 бъл, нали, високи около 3 часа, 2 или 3 часа, нали, гейна, пак може да го оставим по средата. Но преди усилвателя може да сложим дисторжен или овердрайв или туб скримър педал. И тук, нали, вече това е, нали, кое как е таковано. Нека да видим друга програма. Това е на същата, това е само че BIAS 2. Нали, тук са настройките, това са, нали, предусилвател, усилвател, нали, трансформатор, кабинет и така нататък. Тук трябваше да има... Да, и това е другата програма, Guitar Rig 5, или която аз доста често използвам. И това е с темата реален усилвател или избор на VST плъгин. Или, всичко зависи от вас. Ако имате реален усилвател или имате желание да си купите, или, това е ваш избор, но има един недостатък, че ако ви си купите, например, кубе, и ако искате да си запишете самата китара, ви трябва микрофон отпред, нали, пред самия говорител, когато свирите, нали, сигнала от говорител, нали, звука минава през микрофона от звуковата карта и оттам в програмата, например, вътре се записва. Така че това е избор на всеки един, нали, кой как ще, по какъв начин ще избере да си записва китарата. Следваща точка, с кабинет или без кабинет, каква е разликата?
Рано погледнато, отде ви споменах, че с този педал, Metal Zone на Boss, съм записал албума 2011. Не е верно, 2013, без никакъв кабинет, директно на кабела от китарата, директно на входа, директно на input, където пише, и другия, където е изход, директно с друг кабел, директно с звуковата карта, там в компютъра. Това е разликата. Разликата е, че без кабинет звука е остър. Нали, остър, нали, повечето бият там средните и високите чистоти. Али вече зависи тук самите потенциометри, нали, как ще си ги настройки. Но този педал, аз съм много доволен. Не е ползван доста време, но се го държа. Тогава си спомням, че го купих от... купих от Пловдив, 140 или беше 150 лева. Бях на работа, бях дал пари на баща ми, дали да го купи. В полза на музиката. Или да помага. И така. Нали, могат да се използват, нали, примерно ако имат, аз имам тук педали, де съм ги купувал през годините, например, това е на Behringer Digital Reverb DR100. Това малкият, това е страшно бижу. Взе го порядъка на 32 лева. Ето го педалчето, директно от китайския сайт wish.com. Това е океан верб, това е с вградена опция шимер. Шимера я купих за Уелс кареца. Фул амбиен. И затова го купих, много готино бачка. Но рядко го ползвам. Така. Та това е разликата между кабинет, в смисъл без кабинет и с кабинет. Просто едното се чува, нали, остро, сеща се, че няма кабинет. Така. Вече, нали, зависи вече избора, вашия избор какъв ще, дали ще с кабинет или без. Така, нека да разгледам и друга предпоследна точка. Избор на USB саунд карта и защо ни е нужна. Саунд картата е много важна, много важна в правенето на музика, защото това е примерно, ще ви обясня така да ме разберете. Ако записваме примерно китара или вокали, няма значение, с звуковата карта, която не е в компютъра или някаква външна, примерно, но не е кой знае какво, няма да изкарам и много голямо качество от този запис. Защото тези карти, примерно, които са в компютър и други такива, са Devoda Digital Audio Card. Digital. А тези карти, в смисъл, която се води USB, нали, карта, нали, захранва се чрез USB и оттам прехвърля, нали, звуковия сигнал към програмата, която работим. Те са на аналогов принцип. Аналогов принцип, това е примерно, ако пеем вокали, примерно, и вокалите, нали, ще ни станат много по много по-качествено, с много по-хубаво, нали, по-силни, по-така изпъкващи, отколкото с Digital Audio Card. Аз съм свалил тук няколко карти. Сега ще ви покажа няколко карти,
Например, искам да видим тази карта. Това е моята карта, която работя с нея. Или това е малката разновидност, но това е студио версията. Значи при нея качеството е без никакъв компромис. Всичко е на 100%. Нали, когато ползваме примерно китара, нали, кабел го включим директно пълно в... Това е едно и две, след това са предусилатели. Включим го в едно и чрез USB, нали, свързваме го с компютъра и даваме на програмата. Примерно даваме на програмата, нали, от аудио настройките и избираме нашата звукова карта. Тъй като тази звукова карта е на същата фирма, на която правя, нали, музиката, затова има картинка на нея, на другите е само като устройство. Рано погледнато, когато записваме вокали, примерно ако китарата ни е включена на първи канал, на първи предусилател, втория предусилател е включен микрофона, но за микрофона трябва да натиснем бутона 48 V. Сега, дали това е 48 V или нещо от сорта, не знам, не мога да ви кажа. Нека да видим други такива подобни, или те ги водят USB аудио интерфейс. Нека да видим други аудио интерфейс, нали, други карти на други фирми. Ето тази, където е мишката, това е една Steinberg. Това е една Steinberg, имат много готини неща. Тая като я гледам, това е 100% на Avid. Това е нещо от сорта Fast Track. Аз имам такава, моята първа карта Fast Track. Нали, с два предусилателя, нали, бях много доволен, но е махнах, защото беше, нали, стара и спряха да я поддържат. А и тази, която е на Scarlett, версия 2.2, аз лично не ги харесвам, защото имат първа генерация, имат втора генерация и рано момента между първа и втора генерация има, нали, по-добре направена вътре електрониката. Нали, това се, тая малката е на същата фирма, където използвам, нали, моята, но това е по-стар модел. Това нека да видим и други. Да. Така, както може да видим, тази е на Steinberg, тази от дясно. Модел е UR22MK2 USB Audio Interface, нали, 24 бита, нали, така ги водят. И на нея има, нали, на всяка една такъв, е, смисъл, Audio Interface, USB Audio Interface. Отзад има изводи за монитори, но ако ползвате монитори за правене на финалния микс, у нас използва. И отделно има, нали, входови, настройки, има примерно потенциометър за дали да, в смисъл, да чувате микса от програмата или не, нали, с която работите. Така нататък. Нека да видим и още една снимка. Или просто така съм ги свалял, не е някаква симпатия към някаква определена марка. Рано погледнато, това е всяка една такава, всеки един такъв USB аудио интерфейс представлява саунд карта, специално произведена за правене на музика. Не е произведена за нищо друго. Нали, както се вижда, нали, всяка си има, нали, потенциометри, врътки, букси, нали, това са двете букси, нали, два предусилвателя, нали, за
домашно записване са супер, перфектни са. Нали, ако записвате, нали, с реални инструменти и такова, и искате всичко да запишете на един път, ви трябва такъва USB аудио интерфейс, но с повече входове. Примерно 8 или 10, зависи от вас. Тази горната не мога така да определя на коя фирма е. Долната се вижда на коя е. Това са Scarlett 2.2, другата е на Presonus Audiobox 2. Реално погледнато, тази фирма Presonus стартираха от една, в смисъл, съвсем елементарна програма за правене на музика. И сега в момента имат производство и на монитори, на микрофони, на звукови карти, на пълно оборудване. Така. Ами, нали, тези всички USB карти, както имат мини модел, да кажем, че тази е мини модел, нали, с два входа, има и същата, примерно, само че студио модел, нали, с повече входови, нали, с повече изходи, с други екстри такива опции. Но за мен това е звуковата карта. По-добра не съм имал, качеството е невероятно. Така, какво може да разгледаме? И, както казах, защо ни е нужна? За по-качествен запис. По-качествен запис на вокалите, на китарите. И, нали, вече ако записваме и с реални барабани, нали, и с всички микрофони, които идват от барабаните. Така, последна точка, бъдете креативни, тествайте и пробайте. Бъдете креативни, в смисъл, пробайте, в смисъл, да, всякакъв вид, нали, мелодии, конструиране на мелодия, конструиране на майнриф, нали, на самата мелодия. Основата на всяка една песен е, примерно, може да съдържа до примерно 4 елемента. Например, първи и трети елемент се повтарят и съответно втори и четвърти елемент се повтарят. Това означава, че 1 и 3, примерно, е едно и също, примерно някакъв откъс, час, аз пък час, някакъв откъс, 2 минути, или минута и половина, и примерно 2 и 4, нали, пак да се повтарят, примерно, нали, горе-долу, някак така да е конструирана песента, примерно между посредата на песента, примерно между втора част и трета част преди да почне, нали, нали, може да вкарате някакъв прилог вътре, нещо китара, нещо клавири, нещо от сорта. И това е. Това е с днескашния видео урок. Надявам се, че сте научили доста неща, защото, нека да дам един пример. На английски има много видеоклипови за black metal и прочее и прочее. Но на български няма. Сега ако напиша Black Metal Sound на китара в YouTube или в интернет, много скъдно инфо има, даже изобщо никакво инфо няма. Аз от време на време просто фърлям един поглед. Мога да ви кажа, че на български език информацията е много скъдна. И се надявам, че с това видео и специално с моите неща в YouTube, които ги качвам, нали, се надявам, че ще помогна на много млади групи, било Black, било Dead групи. За Dead не знам, защото с Dead нямам. Само мога да пея Dead, но нямам
практика в свиренето на след китари и така нататък. Това е, приятели, довиждани, и ако ви е харесало видеото, ударете един лайк и се абонирайте за моя канал. Ще се видим отново. Довиждани, всичко хубаво.